Това е основната ни тема днес. Ще направим ли най-после и ние партия? Напоследък обаче все повече хора вече ни питат не дали ще правим партия, а направо кога? Това е обяснимо. Много падна нивото и хората поглеждат с надежда дори към нас. Иван и Андрей, знаете ли кои са? Е, знам ги, как ще ли ги знам от сблъсък. От сблъсък? Бихте ли ги подкрепили, ако влезат в политиката? Ще ги подкрепим. Не. Просто напълно излишно. Уважаеми зрители, Иван и Андрей подробно четат вашите коментари. Така стигнахме и до днешната основна тема, която е отговор на ваш въпрос. Но понякога, макар и рядко, Иван се чувства разстроен. Един от постовете от коментарите ме засегна. Какво казва? Като ме нарекаха прасе. Прасето и зубъра. И ти, ако ми беше приятел, щеш да ме защитиш. Аз какво не да кажеш? Нищо? Ами то, аз съм очевидно зубъра, защото... Еми, аз предпочитам с зубъра, отколкото прасето. Не, па ми е все едно, аз па съм си прасето зубър. Аз разбирам защо. Ама мене ме изненада, че ти не се застъпи за мен. Здравейте, аз съм Андрей. Не е правилно да обиждате моя приятел Иван. Аз искам да цитирам Иван Ласкин, Бог да го прости. Ако ми дадеш 200 лева, ти давам всички обиди да бъдат на мой гръб до края на предаването. Добре, има... Ако ви платя по 200 лева и ще ми позволите ли да ви обиждам до края на предаването? Страшно! С ужасни неща. Не, това са много малко. Да, през 2002 Иван Ласкин беше жив, а Фънки беше относително слаб. Здравейте, дами и господа! Светът е за хора с чувство за хумор. Ние сме отново в София. Стига толкова с нашите пътувания. Излъчваме се наживо от нашото си студио. От студио 1 на медийния ни комплекс на улица Граф Игнатиев. Разбира се, отворени сме към всякакви сериозни покани, както видяхте в миналия епизод, да снимаме ядини и пини от други места. От край време и особено последните години покрай ДНК, покрай България Лонцо, ни задават един и същ въпрос, който понякога ни се струваше странен, но свикнахме. Ще правите ли партия? Напоследък обаче все повече хора вече ни питат не дали ще правим партия, а направо кога с прасето Иван ще влезем в политиката. Това е обяснимо. Много падна нивото и хората поглеждат с надежда дори към нас. А ние сме безработни хора, които излъчат ефтино интернет предаване от детския апартамент на Андрей. Представете си колко е ниско нивото. Което ни напомня за фразата на един класик. Е гати държавата, щом аз съм и вице-премьер. Това бяха думи на Нейчо Неев, казани преди 30 години, когато наистина стана вице-премьер, въпреки че той по-късно отричаше тези думи. Обаче днес, скъпи приятели, ние двамата, зубъра и прасето, съвсем сериозно ще отговорим. Не съм го видял това, ама те последните няколко предавания по 1000-2000, между другото много интелигентни хора, които не стават запетая и пълни членове, главна буква, малка буква ни хранят и аз не мога да изчита всичко. Ти изглежда си отделил повече време. Да, чета ги някой път и си кеф. Та ние двамата с колегата ще отговорим на въпроса, ще правим ли партия и това ще бъде основната ни тема днес. Днес. Интересът към нас в момента е доста висок. Трябва да признаем. Предполагаме, че заради до голяма степен това се дължи, разбира се, на филма за Гунди, който продължава да чупи рекорди. Между другото, тези, които ни псуват в YouTube и в Facebook, да. За тях филма не съществува, не знам дали си забелязал. Еми, да знам. Не съм обърнал внимание. Псуват си ни много псуват. Хората или много ни хвалят да. И ни пишат големи комплименти за филма. Или голяма хранилка. Или голяма хранилка и тия, които ни хранят, въобще не съществува за тях. Филма, да. Да не имаш да ни повече. Въпросът е, че е повдигнал се интереса и в лошото и в доброто, както се казва в Гунди, когато си на върха е много проветрило. Просто има проблеми и хората си търсят алтернатива. И станахме така интересни за вас да ни задавате постоянно този въпрос. Наистина, прав е колегата. Хората търсят всякакви алтернативи и си казват. Иван и Андрей направиха добър опит да рестартират българското кино. Иван и Андрей правят опит да връщат българите от чужбина. Сигурно могат и с политика да се оправят. Вече 3 години. Вече 3 години. Чакай, не издавай финала. Вече 3 години ситуацията в парламента е патова. Едни и същи хора се джуркат. Постоянно ходим на избори на всеки 5-6 месеца, които многократно възпроизвеждат почти еднакви резултати. Явно е, че както много пъти в историята се е случвало, се чака появата на нов голям играч. Това си е абсолютно дежавю, защото няколко пъти се случи да се появи личност и партия, която идва с тази личност, която да направи фурор на изборите. Първо беше Иван Костов. Във втората половина на 90-те години се появи той. После 2001 година царя направо изби рибата, а няколко години по-късно изгря звездата на Бойко Борисов. Те все пак успяха да постигнат нещо, за разлика от последните два политически проблясъка, които бяха на ИТН и ПП. Те избухнаха за много кратко, след което се свиха като вълнен пловер изправ на 60 градуса. Но, за това ще говорим малко по-късно. За да започнем изобщо темата дали ще правим партия, искаме да подчертаем, че за нас са важни две неща. Хората, т.е. вие,
и бизнесът, защото това са двата крака, на които стои една държава. И един крак просто не може да съществува без другия. В България има страшна липса на кадри, а много от подготвените българи са в чужбина. Затова ние обикаляме Европа, както знаете, и запознаваме хората с това какви възможности за кариера и живот се предлагат в родината. Тази година се счупихме от турнета. Много турнета. Да. Бяхме с кариерния форум в Берлин, бяхме в Лондон, а на 7 декември предстои да посетим Бергамо, Италия. Маси, мачерто, ако живеете в Милано или Северна Италия, елате, за да получите много предложения за работа, както и да чуете нашите лектори. Ивет Лаова, Димитър Маринов от Холивуд идва в Италия. Лео ще Бянки. Ще бъде с нас и на премиера на Гунди на 8 декември. Абсолютно. И доктор Мирослав Ненков, който за първи път ще бъде с нас, както и Александър Нуцов, който е от Беско. Входът е за... Не е задължителен. Входът е задължителен, но за задължителна регистрация. Чакай, че ще да забравя. Ще имаме още два коледни подаръка към всички, които ще дойдат. Тъй като събитието на България Лонцио е на 7-ми, 5 от вас ще получат двойни покани, двойни билети за прожекцията на 8-ми в Милано на Гунди, легенда за любовта. А други 5, забележете, ще получат коледен подарък, еднопосочен билет за България. През 2025, когато си изберете в посочено от вас време, ще получите от нас подарък, еднопосочен билет. Всички тези 10 човека, които ще спечелят, ще трябва да са се регистрирали, да. Да са дошли на събитието и ние ще ги стеглим в томбола. И като ви стеглиме и получите билет, ама не искам да се прибирам. Спечелил си. Не, вие ще се приберете. Ние няма да ви контролираме после дали се връщате отново. Много се отдалечихме. Да. Ще има коледни подаръци от нас за тези, които ще дойдат в Бергамо на 7 декември. Направете си регистрация, влезте на сайта на България Лонцио и си запазете място. Естествено, ще има и прожекция на Гунди, вече ви казахме, следващия ден в Милано. Всъщност, ние с Иван постоянно пътуваме, за да представяме филма из Европа. Миналия уикенд аз бях в Шотландия, Иван пък беше на кинофестивал в Естония. Голям успех! Вижте нашия кратък видеопътъпис, след което минаваме на основната ни тема. А тя е, ще правим ли политическа партия? Значи, 4:30 е, ние в 5:50 трябва да се качим. А, здравейте, отиваме в Талин, на кинофестивал, с филма Гунди, легенда за любовта. Но ето тези двамата. Добър вечер. Добър вечер. Режисьор и оператор ме изнудиха да дойме толкова рано. И сега какво ще правим толкова рано на летището? А? Ще мислим, ще разсъждаваме, ще пием по още една бира. И после ще ходим да взимаме награди на фестивал. Да. Вънка, ние не сме в състезание. Ние не сме в състезанието. Връщаме се, айде. Чао, дойдохме до летището, сега сме обидени и се връщаме. Добро утро. Значи предишния път колегите, като пътувахме за премиерите на Гунди и за България Лонцио в Лондон, бяха избрали полет в 6:20. Този път лета за Единбург и полета е в 5:45. Защо ги избираме тия часове, бе, колеги? Еми, приятели, тук сме на летището в Талин. Андрей ще се дразни, ако ви каже какво мисля за летището, което е на големина колкото нашето, но... Какво да ви кажа? Малко по-различно, няма никакво значение. Ето още с идването се вижда ето този знак. Това е знака, който показва Tallinn Nights. Фестивал, на който отиваме. Като излезем след малко от летището, като преди това трябва да си вземем багажа е от тук от тази лилава лента, ще си търсим специална точка, на която ще дойдат и ще ни вземат. 8 часа. Единбург. Още е леко тъмничко. Ей, красивичко си го направи. Ей, тук сме на откриването на Tallinn Black Nights. Дошли и много добро впечатление ми направи. Има много хора. Мен тук никой не ме познава, но единствено на мен ми даваха да дойда с кола и съм я паркирал. Синя вземахме заради Гунди, легенда за любовта. Другите са без коли, както виждате. Има всякакви хора, звезди много големи от Холивуд и от Кан и от всякъде, но само на Ванчо дават да паркира. Е, така съм я оставил. Тук вече е Коледа.
А. Барч. Значи, приятели, правиме го за България и за културата. Трябва да знаете, че ние представяме българската култура по света и сме тук на първа линия заради вас. За да знаете, че се работи. Този филм е една легенда за любовта, която се надявам вие да предадете на всички, които днес не са в тази зала и да намираме все повече поводи, които да ни карат да се чувстваме общност, не да се мразим, не да се разделяме, а да се чувстваме едини за задачи на българи. Благодаря ви! Раз, два, три! Руди! Прибрахме се. Живи и здрави. Поженахме успехи. Огромни. В ферибота към Хелзинки, не на връщане от Хелзинки, разбрахме за това, че сме рекордьори. И сега тук очакваме да ни посрещнат с пита и носи. Как? Ама няма никой. Тъпън, долу са. А, те са долу, да. Тъпъна е долу. Еми отиваме при тъпъна. Айде. Айде. И така дойдохме си на думата. Това е основната ни тема днес. Ще направим ли най-после и ние партия, както много хора преди нас направиха с различен успех? Отговорът на този въпрос не е толкова прост, колкото ако те питат, искаш ли да пием по едно кафенце. Ще научите дали ще правим партия към края на предаването. Вижте как се отворихме и станахме ютубери. Те също се отворят неща. И могат да превъртят, обаче не го правят. Да ми превъртите, знаете ли кое да ми превъртите? Ще стане 3 часа предаването. В края на предаването ще кажем дали ще правим партия или не. Моля ви се, не дейте да превъртате, защото ако превъртите и не ни изслушате подробно, отговорът изобщо няма да ви звучи смислено. Както обикновено ще разделим темата на 3 части. Първо, какво е нужно за да направим партия. Второ, какво да очаквате, ако изобщо решим да направим партия. И трето, да или не. И така, започваме с това, какво би било необходимо. Човек може да има два основни мотива да се захване с политика. Или да свърши нещо за себе си, т.е. казано грозно, да краде. Или да се опита наистина да бъде полезен за България. Т.е. или за облагата го правиш, или за благото го правиш. За нас, Андрей, ако искате вярвайте, ако искате не дейте, облагата не е мотив. Сега само си представям, че го чувам това от някой друг по телевизията и си представям как всички казват глупости. Ми ще преборим и ще видим колко хора какво ще кажат. Да. Обаче ние си казваме истината, а те да си пишат каквото искат. Облагата наистина не е мотив. Аз наистина не мога да си обясня. Когато си стигнал едно ниво на богатство, защо трябва да ставаш невъзпитано, престъпно богат, което не е толкова голям проблем, колкото че ти всъщност загубваш смисъла и центъра на това да си в политиката. Аз имам два вкъщи. Проблема само от това, което ти казваш. За какво са ти милиарди? Ти дори не можеш да ги харчиш. Не можеш да си купиш самолет, защото парите са ти нелегални. Mm-hmm. Не можеш да си купиш един шоколад. Защо се излагаш, говоря на управляващите, може би 25, 30, 40 човека, за да не ги изборявам по име. Защо се излагате в края на годината да давате годишни декларации, в които декларирате, че имате 140 000 лева, 68 000 лева? Защо бе, хора? За какво го правите това? Малумно е. Това всъщност го изтъквам като казус, че аз и Андрей не бихме правили така. Всички държавни служители, особено ако са политици, са длъжни да си декларират приходите и имуществото. Иван има предвид, че едва ли някой им вярва, като попълват смешно ниски цифри. Само да кажа, първо, те влизат бедни повечето в политиката. И второ, парите, защото ти кажеш, половината са милиардери. Сигурно не са толкова много, но сигурно има някакви милиардери. Казвам, че има някакви, да. Да. Ама за хората достатъчно е различно. Например, на някой човек ще му е достатъчно три пъти по-малко, отколкото ти е достатъчно на теб. На мен ще ми трябва два пъти повече, отколкото ти трябва на теб. На някой друг ще му трябва два пъти повече, отколкото ми трябва на мен, а на трети му трябва 10 пъти повече. Окей, но над 30 милиона, защо? Аз не мисля, че те се състезават за това да изкарат пари. Те си мерят мускулите, кой има повече пари, за да покажат кой е по-силен. Които не можеш да си купиш нищо с тях. Не мога, верно. Ема, всяко мога да правим. Какви си? Сигурно могат да си купат някакви неща, ама неофициално и не е така българ. Е. За нас например, това е наемен убиец. Викаш, това няма да бъде превод банков. Това ще бъде друг начин на плащане. Така, няма значение. Хората имат различни критерии и някои наистина. Ма това не са само хората в политиката. Има много хора, които искат да имат всичко на този свят и не осъзнават, че няма къде да го занесат. Ще свърши през това време, да. Така, без значение дали ни вярвате или не, ако влезем в политиката, нашия мотив е ясен. Да се опитаме наистина да бъдем полезни и да свършим някаква работа. Обаче това е само отправната точка.
човек трябва да бъде наистина подготвен, ако иска да постигне нещо. Аз винаги съм казвал, че е много по-опасен честния некадърник ентусиаст, отколкото умния крадет. Честният некадърник ентусиаст може да свърши много по-големи порази от умния крадец. И това го видяхме също в последните 35 години. Ако не си добре подготвен, директно ще олицетвориш фразата, че пътя към ада е послан с добри намерения. Проблемът е, че неподготвеният човек не може да осъзнае колко е неподготвен и така е способен да предизвика големи беди. Както казва Рики Джервейс, да си глупав е като да си мъртъв. Ти не го осъзнаваш, обаче околните са тия, които страдат. За 25 години телевизионно продуценство, десетки хора са идвали при нас в офиса, показвали са ни някаква тяхна уникална идея, която принципно за нищо не става. Обаче ние дори няма как да им обясним, че не става, тъй като те нямат познания да разберат, че това, което ни предлагат, наистина не става. И така, ако разглеждаме партията, която евентуално бихме създали като проект, по който работим, ние трябва да отделим нужното време и ресурси, за да се подготвим правилно. Така сме правили винаги. Когато бяхме на 18 години, вече ни снимаха в предавания, играехме в детски театър и така. Тогава дойде предложение да работим в Българската национална телевизия. Това по това време беше наистина телевизията майка, единствената огромна телевизия в България, която я гледаха милиони зрители. Те дори не могат да си го представят моите хора, защото да има само една медия, където да случва абсолютно всичко, мисля, че... Представете си трите големи телевизии, BTV, Нова и БНТ, в едно. Не. Трите големи телевизии, всички малки телевизии, целият интернет, всички сайтове, Facebook, Instagram, LinkedIn, TikTok, всичко това е само едно. Да. БНТ. Тогава това означаваше да сме част от голям екип, да сме държавни служители със сигурен доход и бързо да станем много известни. Но когато ти се дава шанс, трябва да подходиш разумно, защото ако се появиш неподготвен, втора възможност може никога повече да няма. Отказахме на БНТ и изкарахме 2-3 години по кабеларки. Това го направихме по две основни причини. Първо, за да имаме правото да се появим в национален ефир, ние трябва да се научим на занаят и да се обиграем там, където няма да ни гледат много хора. Защото видяхме случаи на хора, които се изтъпанчиха, не бяха подготвени и край. И второ, за да изградим нашия екип, а не да бъдем в периферията на нечий друг екип, а да бъдем в центъра на малък, но наш. В края на 2001 година се отвори възможност BTV. Ние обаче вече близо 2 години бяхме понатрупали някакво ноу-хау и отидахме там като външна продукция, а не като служители, както ще бъде в БНТ. И ето ни, четвърт век по-късно, междинна станция е една от основните на по-настоящем бивши продуцентски компании на пазара. Ние се шегуваме за нашето бивше телевизионно продуцентство, защото в момента правим много малко телевизия, но фирмата ни е достатъчно утвърдена, че да правим много други неща. Освен това имаме биография. Ние сме като Неймар. Така е. И той беше много голям футболист. Да. Сега реално сигурно ти имаш по-хубав контрол над топката от него, но той си е Неймар. Той има много по-хубав контрол над стотиците си милиони в банката. Така е. А той дори много да не ги контролира. Нали каза на хората, че не ти трябва много? Не ми трябва много, да, наистина не ми трябва толкова, колкото. Тогава защо искаш на място на Неймар? Аз ще кажа нещо по-силно, но някак си да не се обучасам. Да не би заради момичетата, които води по заведение. Не. Аз съм теоретик. Аз съм като неизложен. Че това, което в момента имам, ми е достатъчно. Наистина ти го казвам. За какво са ти всичките тези пари? Щом приятели? С което се връщаме на началото, когато ти не ме защити, когато ме нарекаха прасе. Аз не разбирам какво значи прасе и зубър, извиняй, аз наистина не го разбирам. Зубър си ти, защото ти има чулак. Аз съм прасе, защото така ми е голяма главата и наистина забелявах си ни малки очички и приличам на прасе. И тогава, значи, хората не те обиждат, констатирам. Констатацията аз си приличам на зубър, ти си приличаш на прасе. Защо се обиждаш? Защото трябва да има частица истина, за да те обиди. Наистина. Добре, окей. Okay. Наистина така. Го признавам и не ми стана приятно. Преди 8 години. Ако си сложиш, няма да стане предаване. Ако си сложиш очила, няма да стане пред... си сложиш очила, става прасе с очила. Ставаш прасе с зубър. Ето, сега вече Нарния. Сега вече си прасето с зубър. Аз съм прасето в Нарния. Чай, ще повърна. Това бе, брат. Ау! Опитвахме се да разкажем. Ти виждаш брауновото движение, бе, брат, че се стича. Брауново движение е топлинното движение на микрочастици от твърдо вещество или прашинки, намиращи се в течна или газообразна среда. Опитахме се да разкажем, че всяко нещо изисква подготовка. Да. Началото, за да започнем да работим в голяма телевизия като външна продукция, 2-3 години се подготвихме по кабеларки. Сега ще ви дадем и друг пример. За да стана гуце, се подготвим като ям като гуце. Продължаваме с примерите. Преди 8 години, когато вече отдавна бяхме на гребена на телевизионната вълна, дойде предложението да направим кинофилм. Скоро, да. Да.
Емил Бонев дойде в нашия офис и ни предложи да направим кинофилм за Гунди преди 8 години. Какво направихме ние? Дадахме си сметка, че това, че имаме самочувствие на телевизионери, не означава, че сме добре подготвени в киното и че е необходимо да се изучим. И по тази причина, първо плахо и тихомълком създадахме два сериала, които ни бяха нещо като Прощата пулник, Sunny Beach, от който направихме 3 сезона, и Мен не ме мислете, от който също направихме 3 сезона. Това са около 100 епизода, снимани на много професионално кино ниво. Чак след това се почувствахме малко по-подготвени за кино. И ето, че резултата не е никакво. Първият ни филм счупи доста всевъзможни рекорди, т.е. евентуалният политически проект на Иван и Андрей, евентуалната политическа партия на Иван и Андрей, също като телевизията в началото и като киното ще има нужда от необходимото време за подготовка. Това е първото голямо условие. Много време за подготовка. Ма защо толкова дълго го казахме, като много го е казал? За да са ръцете ловки, трябва тренировки. Кажи си го така. Второто, което е абсолютно задължително за успеха на голям политически проект, е да разполагаш, и тук вече ставаме много сериозни, с подготвени хора. Какво обаче означава да си подготвен в контекста на политически проект? Това трябва да са професионалисти, менеджери с опит, собственици на успешни компании. Няма хора, бе, бата. Въобще хора, които имат същия мотив като нас, да помогнат на държавата си, а не само на себе си. Но преди всичко да са управлявали други хора. И ако да, Само да кажа, и ако всички тия качества притежават, трябва да имат и добри сърца, за да не правят зловуми. Аз затова винаги много се представям, като говориш за парите. Парите, как били лакоми, как ние ще сме честни, как сме с чисти сърца. Първо, от един левел нагоре просто трябва да спреш и ще развиш. Големия проблем е, че са тъпи и некадърни, а не е, че крадат. Разбираш ли, тук ни е конфликта. Конфликта е, че в световно ниво, не само в България, и това мисля, че някъде в сценария сме го написали. Да. Умните, кадърни хора си правят бизнеса или си правят изкуството и само тапанари влизат в политиката, защото социалните мрежи управляват решението на политиците. Да, това ще го кажем и малко по-късно. Така че трудността да намериш всички минимум... Тия хора, които ги изборихме. Да, хора са всички тези качества. Да, така че трудността да намериш минимум 500 души, с които да направиш екип, с който да управляваш, е страшно голям проблем. Даже той смята, че 500 са малко. Мисля, че това е само едно плахо начало на едно ядро, което те първа да еволюира. 500 души са едно леко начало. А аз затова казвам, няма хора, бе, бате. Така че е много трудно да се изгради боеспособна партия. Нали си представяте, че това е една огромна администрация? Хората, като гласуват, си избират един човек. По-лошо, че и хората, които са в политиката, и те не са си го представили в началото. Хората, които гласуват, си, примерно си харесват един човек. С много хора съм ги питал защо си имат ясен избранник, когато гласуват на избори, защото аз ви признавам честно, че гласувам само е така от срам да кажа, че съм гласувал, но отдавна нямам фаворит, за който да гласувам. Бяха. И така, избирам си един човек, който да му вярвам. Ама какво ще направи този човек? Той Хари Потър да е, той нищо не може да направи, ако няма много подготвени хора. Така че това е една огромна администрация, където трябва да се намерят безброй менеджери, управлявали други хора в частния бизнес дълго време, за да ги извикаш в държавната администрация и оттам започват проблемите на всяка партия. Тези хора, освен че трябва да са опитни професионалисти, те трябва да бъдат, разбира се, принципни, трябва да са правилно мотивирани, трябва да бъдат проверени. Как си представяте, че това става за 2-3 месеца, както се правят партиите в последните години? Не става и за година, дори не става и за години. А у нас до сега се прави точно така. Ако скълъпиш партия за 3 месеца, със сигурност вътре ще успеят да се намърдат всякакви индивиди. От превъзбудени неумейци, през опортюнисти и политически бояджии, до откровени мошенници с някакви задколисни зависимости. Също така евентуалните лидери, в този хипотетичен случай ние, и пак ще напомня за лафа е гати държавата, ще трябва да сме готови да носим отговорност. Тоест, ако би ни се случи от това, би трябвало да бъдем на първа линия, а не да си стоим вкъщи да даваме нареждания по телефона. Ти Лео Меси да си не мога да вкараш гол от дивана, а трябва да си на терена, да тичаш и да се потиш. Да бе, как ставаш лидер на партия, печелиш изборите и после не ставаш министър-председател? Тъп съм, не го разбирам, обясни ми го. Как мога откъщи на дивана, аз какво работя? Хората гласуват за мене, аз слагам някакъв министър-председател, който вече е ясно, че идва кола ми, да ми се обяснява. Че говориш само за Слави Трифонов. Не само за Слави Трифонов, говори за Ахмед Доган, говоря за всякакви хора, които се опитват да са големи шефове, без да са там на терена. Дори в миналото, в битките, и генерали, и полковници, велики български са загивали, повеждали атаката. Повеждали победната атака. А няма ти ставам никакъв министър-председател или президент, ако ще трябва да загивам.
Доста се разпростряхме по първата част. Какво е нужно? Само трябва ви кажа, че това е най-трудната, първата част. И ние, колкото и да сме ви говорили до момента и колкото вече сме ви станали досадни, не сме минали и 1% от всички неща, които са нужни. Единството, което е хубаво за нас, мога да кажа, че поне го осъзнаваме. Сега минаваме на втория въпрос. Какво може да очаквате от нас, ако имаме партия? А какво очаквате от Влади? Ама какво ти стачи? Ако не е 1000... Ми срещам се за песнички. Да, много често. Така е ми често. В момента политическият елит е успял да нареди... Аз съм прасе. В момента политическият елит е успял да нареди всичко така, че да се самообслужва, възпроизвеждайки една и съща ситуация. От избирателния закон, през изпълнителната власт, до съдебната система, всичко работи така, че наистина последните години да изглежда съвсем сериозно, че на държавно ниво няма изход. И продължава да се къса и да се къса и да се къса, и то вече няма никакъв мост между политическата класа и народа, което е безумие. Нали? Така. Така. За качествена промяна е нужно пълно мнозинство. Ако евентуалната партия на Иван и Андрей, Пупо, Господ ни опази, закара, да кажем, 1 милион души да гласуват, тогава никакви изборни машинации и купуване на гласове няма да могат да ни спрат. Тоест, необходима е много голяма засилка на този, който иска да вземе властта, за да скочи наистина много високо, и то от първия път. Тогава, дойде ли на власт, трябва да знаете, че следват редица крайно непопулярни мерки, ако искаме тази партия, евентуално нашата, да е успешна. Тоест, трябва да бъде обяснено на хората, че в началото са необходими много трудни реформи, много хора ще страдат, много хора ще бъдат недоволни, ще има протести и трябва да се комуникира правилно, че ще се мине през тези трудности, за да се стигне до един по-добър етап. Вярваме, че дори лошите новини могат така да се кажат, че хората отсреща да те разберат защо трябва да изгладуват една-две години. Смятаме, че е възможно, може би сме наивни. И това, което пък не смятаме, а сме сигурни, е, че просто политиците спряха да го правят. Говорили сме вече по темата, че политиците ни са идиоти. Нали помните? Заобиколно казвам, пълни идиоти. Огромна част от тях са зависими от поне едно от тези три неща. Поне едно. Задкулисни спонсори, чужди държави, посланици и тем подобни, и Facebook, демек социални мрежи. Политиците ни говорят само това, което избирателите им си искат да чуят. И следят реакциите в социалните мрежи. Аз това тук съм го казал и пак искам да го видя. Видели колко лайка получихме? Българските политици говорят на избирателите, както едно време говорихме на момичетата в баровете. Само това, което искат да чуят, за да си тръгнат с нас. Ама тя е целта е същата. И това проблема, извинявай, много, ама не е в политиците. Проблема е в избирателите. Защото очевидно избиратели... Те ни приспаха, бе, братче. Ама не, защото не, те просто те разчитат на едни 30-40%, точно, които гласуват. Точно, приспаха останалите. И тия 30-40%, които гласуват, са окей да чуят това, което на тях им харесва и да повярват в него. То и това не е вярно. Те половината от тия са построи администрация, която гласува... Какво мислиш, че гласува? Само искам да кажа за Фейсбук и за социалните мрежи. Така е не само в България, а по цял свят. По цял свят последните 20 години все по-рядко умните хора влизат в политиката, където иде. Те си правят бизнеса, правят си изкуството и не им се занимават с политика, защото иначе трябва да се съобразяват и да се обясняват на твърде много и то шумни кретени в социалните мрежи и на всяка крачка. Тука много ми хареса да имаме... Захари Бахаров, как обиждаше хората. Да, не издържа, го нарече урод накрая. Да, урод. Може как да не може да издържи. Да, вирално стана, готино стана. Да. А не се обясняваме тук с те уроди. Поне мога да обещая, че толкова са ме хранили, откакто съм на 18 години горе-долу. Толкова си обиждан. Обиждан съм много. Обиждан съм години наред от хора. И сега ме обиждат много и ме псуват. И ми пука. Дори ако... За прасе малко ме заболя. Но ще излекуваме тази болка. Що ти заболя за прасе? Много по-грозно си не обиждали. Не знам, виждаше така ми беше гш. Защото си давам сметка, че наистина заприличвам на прасе и устарявам заради това. Но това нали го регламентирахме? Ще давате по 5 лева, ще ви викате прасе. Ако ви хареса, ще да работа пак. Теб те обиждат само в YouTube, защото ти нямаш Facebook. Ти знаеш колко много ни псуват във Facebook. Това са скептици хора. Пак казвам, единственото ми успокоение е, че половината са абсолютно неграмотни. А хай да проговорят от тия, които ни псуват. Те първо са прописали, после са проговорят. Викам, сигурно има някакви хора, които са чели поне по две-три книги, които ни харесват, защото тия, които са във Facebook, определено ни харесват. Ама виж, нямам, между другото, и никога не съм си правил Facebook. Това на мен ли прави? Гордо човек, гордо прасе. Гордо прасе. Много да се върнем на това, което ще направим ние. Ние, за разлика от това, което правят политиците по цял свят, ще се опитаме да говорим директно в прав текст, защото обещанията на това, което искат да чуят избирателите, абсолютно до нищо добро не водят. Ще се опитаме да си изготвим план, ако някога бихме направили това, основан на национални кази, и ще го налагаме с цената на всичко. Няма да ни спре нито помията, която би се изляла в
върху нас. Аз ако съм прасеп, помията дори би ми нито върху нашия екип, който ви казахме, че трябва да е поне 500 човека, нито заплахите на по-силните, нито дори лелите и батките, които ме псуват във Фейсбук, а той не ги вижда, защото няма Фейсбук. Ама те и мен ме псуват. Заради популизма на сегашните политици, заради тъпотията им, заради лакомията им, заради това, че са малки хора, ей така най-точно казано, хората се разглезиха страшно силно и очакват всеки един проблем да бъде решен на секундата и то абсолютно безболезнено. Ами няма такъв филм. Ако някой ден ние решим да се включим в политиката, още в началото ще ви кажем какво следва. Иначе се влиза в спирала на отлагане, в спирала на лъжи, тя е само надолу и няма излизане от нея. Не искаме да си губим времето с такива неща. Много интересно, че в България за всички е ясно, например, че трябва да се съкрати държавната администрация и никой не го прави, защото има страшно много протестиращи. Ама е, сега бях в Естония. Ама айде, пак да. Страшно много протестиращи ще има и никой не го прави. Преди няколко години единствено мисля, че продължаваме промяната. Казаха, че ще направят някакво съкращение на администрацията. Те управляваха около 9-10 месеца, мисля, че много кратко и през това време не съкратиха изобщо администрацията, даже се увеличи. Другото, което исках да кажа тук, докато сме на тема политика, е, че според мен, защото споменахме, че 30-40% от хората гласуват, големия проблем е, че много хора наистина се чувстват непредставени. И сега тук, защото Народният театър стана много и ние направихме видео за Народния театър. Народният театър стана нещо като, как да кажа, като символ на политическото разделение. Преди това сега всички песента. Сега всички говорят за пиесата на Малкович. Искам да напомня, че едни хора играят от време на време хоро пред Народния театър и другите много се дразнат от това хоро. Имам предвид по-скоро умните и касиите, да. Много се дразнят от това хоро. Тези, дето много се дразнят от хорото и тези, които протестираха против пиесата на Джон Малкович, са две тотално противоположни групи. И сега нормалните хора, които са 60-70% от тях, които нито искат да протестират против пиесата на Джон Малкович, нито ги дразни хорото на Народния театър, те са непредставени. Тя няма. Защото аз също се слагам. Аз нямам никакъв проблем нито с пиесата на Джон Малкович на Народния театър, нито с тия, дето играят хоро. И реално, те са непредставени. Например, мен да ви призная, вече ме е срам. Аз преди казвах, че съм националист. Вече ме е срам да кажа, че съм националист. Ако националисти са хора, които ходят да бият Владо Пенев пред Народния театър, аз вече не искам да бъда националист. Опитахме се да кажем какво трябва да се случи, опитахме се да кажем каква е подготовката, през какво трябва да се мине. Страшно трудно е всичко това. И тук логично ще стигнем до отговора на въпроса, ще правим ли партия, да или не. Чухте какво е необходимо, казахме ви какво да очаквате, ако предпоставките бъдат изпълнени в момента, ноември 2024 година. Както сами разбирате от всичко казано до тук, отговора е не. Така че спрете да ни питате, отговорът е не. Ако изобщо някога вземем такова решение, ще ни трябват поне 2-3 години, поне 2-3 години, докато реално стартираме. Тоест на този етап е ясно, че могат да дишате спокойно, до 2027 с реална политика няма как да започнем да се занимаваме. И ако 2027 продължава да се влушават нещата, че я хванем ние тази държава и вече окончателно ще я закрием. Айде, гасиме! Гасиме, тръгвайте! Сега, защото пак ще споменем България, Лончо, аз продължавам да твърдя, че даже не знам как става. Даже им чуш, че на моменти по-добре последните две години държавата си се развива въпреки политиката, благодарение на бизнеса. Mm-hmm. Има някакви моменти, в които... Исках точно да кажа. Има някакви моменти, в които политиката може да не е наред и не дейте да слагате равенство между България и живота в България и политиката. Политиката не върви, политиците ни в огромното си мнозинство са идиоти, въпреки че във всяка партия има по 5-6 интелигентни и симпатични хора, не във всяка, но в много от партиите. Но държавата си върви на по-добре, просто защото да са живи и здрави българския бизнес, международния бизнес в България, международното положение също така, че нещата върват сравнително до добре. До 2027 изобщо не смятаме да се захващаме, поне до 2027. За сега България, Лонцо и ДНК са нашата лепта за България и на този етап това ни е напълно достатъчно. Или както се казваше в една анкета на Ники, не му сърдете, работил съм 7 години в Кремиковци и съм и напълно достатъчно. А сега Зико. Дами и господа, приятели на Иван и Андрея Неофишъл, здравейте! Не сме решили да направим едно проучване относно запитванията, които получават нашите приятели, дали биха влезнали в политиката. Ми днес ще разберем, ако решат случайно да влезат, колко хора биха ги подкрепили и като цяло, ако могат да се изберат една известна българска личност, която да влезе в политиката, коя би била тя?
да видим. Коя българска известна личност бихте подкрепили, ако влезне в политиката? Любожечев. Любожечев, добре. Защото е супер честен с нещата, които публикува, обстойно си прави разследванията и отделно всички ужасни мафиоти са след него. И отделно много добре се изразява, има чувство за хумор и мисля, че е достатъчно образован и има подход с това да обяснява на хората нещата на език, на който го разбират. Ако трябва да изберете една българска известна личност, която да подкрепите в политиката, коя би била тя? Не мога да ви отговоря. Само да попитам още едно. Чакайте, Иван и Андрей, знаете ли кои са? Знам ги, как ще ли ги знам от сблъсък. От сблъсък? Бихте ли ги подкрепили, ако влезе в политиката? Ще ги подкрепим. Бихте ли подкрепили Иван и Андрей, ако влезе в политиката? Не, мястото на шоу-бизнеса не е в политиката. Добре, преди малко използвахте ли епитет? Че са идиоти. Защо? Симпатични са ми, но са идиоти. Симпатични идиоти. Да. Никой от хората, които се изявяват в българските медии, не ми се струва, че имат някакви качества и ценности, които бих искала по някакъв начин да влияят на политическото ни положение. Той без това е под всякаква критика. Добре, а Иван и Андрей знаеш кои са? Няма достойни. Няма достойни. Иван и Андрей знаете ли кои са? Знаем и как. Бихте ли ги подкрепили, ако решат да влезат в политиката? Не знам, едва ли. Защо? Не са ми много приятни. Ти, приятел? И аз не бих. И ти не бих? И аз не бих, да. Не сте от ЦСКА? Не. Само Левски. То сигурност няма да е чалгар, цирков артист няма да е. Да. Може би директора на някой цирк, може би. Нали нямаше да е цирков артист? Даре, директора. Добре, е директора. А някой известен човек? Ми не мога се, честно ти кажа. Бихте ли подкрепили Иван и Андрей, прибърно, ако влезе в политика? Не, бе, те е никакъв шанс. Стига. Що? Стига, това ще стане, бе, цирка, бе. Добре. Какво не ви хареса в тяхното... Те са шоумейкери, не са учили за политик най-вече. Коя българска известна личност бихте подкрепили, ако влезе в политиката? Може да е актьор, може да е писател. Орлин Горанов. Добре. И бихте ли подкрепили Иван и Андрей, ако влезнат в политиката? Не. Защо? Защото са несериозни. Иван и Андрей знаеш кои са? Да, съм ги, да. Би да ги подкрепил, примерно, ако влезат в политиката? Ами, да, би ги подкрепил. Да, смисъл да падат ми много, нали, като личност си, така че... Няма такава. Добре, а Иван и Андрей знаете ли кои са? Ако ме подсетите нещо... Ами, водещи шоумени... Не. Просто е напълно излишно. Ами аз им се кефя на нещата, които правят филмите, предаванията... За политиката викате не става. Ами там според мен е човек като влезе и вече твърде много затъв. Да. Бихте ги подкрепили, бихте гласували? Да, със сигурност. Имат интересни виждания, със сигурност насочени и към бизнеса, и към младите хора, пазара на труда, социалното устойчиво развитие на младите хора, така че това си заслужава. Очевидно, хората не се интересуват от известни личности и от политика, така че какво остава да направим ние, освен да чуем Иван и Андрей. Скъпи приятели, все още сме в новембър или ноември на български, или муември на старозагорски, а ако трябва да се членува, става муемврито. Искам да поговорим малко за половата мощ на българина. На всички ни е ясно, че всеки българин... Плесни го на масата. Шланга се удари в масата. Плесни го на масата, само да не я скършиш. Чакай, че ще я си щупа. Ще съсипеш Ролекс. Всичко е наред. Много тъпи, много тъпи момчета. Много тъпи момчета, а които вече не са и момчета. Да. Всеки българин, особено ако е около 50 годишен, носи един мощен Крали Марко в дюкяна си. Не сме безгрешни, но сме истински. Няма да го изпея този път. Само, че моя прави така, само ако е записан как прави всъщност така, гиш, да му удари погата, но му направиш ревърс. Гиш, защото моят това движение не го прави. Моят му пари погата. Тя за това ми опадва косата, бе, братче. Той те удря ли? Той ме бие. И той се това. Аз вече съм се научил. И за това ме биха. И за това ме биха. И за това съм се научил. Ескиваш. Уклон. А, боксче. Боксче с патка. Вижте какви... Бъдещия политик на България не трябва да има скрити теми от бъдещия избирател. Българския мъж ние зашегуваме, но българския мъж, уважаеми приятели, особено българския мъж от старите поколения, каквито сме и ние. Да. Той не прави любов. Да, той дори не прави секс. Прави секс. Да, той освобождава три синджира роби. Мачка. Той е разнебитва, мачка. Той е бори мечката на половите ласки. Това важи особено за хората от по-старото поколение. Мъжете от 50 нагоре толкова вярват в половите си възможности, които са им по право дадени, защото видиш ли са родени българи, че не вярват изобщо, че могат да имат проблем в тази област. Само че проблемите се появяват и точно за това е мовембър. Основният проблем се нарича рак на простатата и за съжаление е все още често срещан.
Guns N' Roses Movember Rain бяха направили заради това, нали? Да, мисля. Много хубав бус Movember Rain. 6-7 минути. Мъже танцуват бус. Да. Сега имаме една добра и една лоша новина. Добрата е, че всичко това страшно лесно би могло да бъде излекувано, обаче ако се хване на време. Прегледът е сехограф и никой не те кара по какъвто и да е повод да обръщаш гръб на уролог. Аз ви гарантирам, миналия път ви казах, даже по-миналия път беше, бях на преглед. Става много безболезнено с едно каремче. Те мажат по коремчето. Освен това, по коремчето, да. Ако пази Боже, някога се наложи на меса, тя е с лазер. Всичко е много лесно, както би трябвало да се очаква, защото вече живеем в бъдещето. Ама говориме, не говориме лазера да извади Дарт Вейдър. Лазере, стани. Говориме за... Говорим с лазер, а не лазар. Да, няма лазър, няма да влиза. Сега обаче идва ред на лошата новина за лазър, че е лесно чухте, че с кремчето те мажат и не е гаден преглед чухте, обаче сега ще ви казваме лошата новина. За да се стигне до там, че да може да бъдете излекуван, първо трябва да отидете на преглед. А да накараш български мъж да отиде да прегледа точно това нещо, което действа безотказно като калашник, е по-трудно, отколкото да изсвириш Чайковски фре минор на гребен. Мъже, ако отидете да прегледате простатата си като мен, не плюйте върху паметта на прадядо си Вълчан. Аз мисля, че нямам Вълчан прадядо. Вместо това може да хванете, пази Боже, един проблем съвсем на време и не само да продължите да освобождавате по 10-20 синджира роби на вечер, но и да се радвате до старини на семейството си, както и те на вас. Прегледът не е... И не сте очаква, нали, да целите семейство да ги... Да, лъшкотите. Си лъшкотите, който член на семейството си изберете. Не е казано да ги разколачите всички. Преглеждайте се, ма не да се отдървите като... Идете си спокойно, сега ще ви кажем и къде. Прегледът не е скъп и може да го направите в кабинети, в които е толкова модерно, че и самия Илон Мъск развириш и би се прегледал там. Между другото, него много също не го харесва хората и биха го прегледали по стария метод, а не по новия. Но ние сега говорим за новия. Пак повтарям. Аз между другото и го си го и нямам никакъв проблем с Илон Мъск, но ако той... Аз ще определя някакъв конорар, което той, предполагам, би могъл да си позволи. Да, да му станеш гадже. И аз ще сложа една ръкавица и ще го прегледам по стария метод. Трябва да направим, ще направим. Илон, чувстваш ли се добре? Оле, майко, откъде започва това предаване и къде стигна? Starlink. Пак повтарям, толкова е модерно и въобще не е скъпо, че ще гледате уролога през цялото време в очите и ръцете и пак ще ви преглеждат. But I will be watching you, studying your every move. През ноември нашите приятели от Hill Clinic имат кампания Спаси приятелство. Ако си мъж и решиш да прегледаш простатата си, извикай ето, аз забравих да ти извикам, върши също ти е пак да се прегледам. В Юклиники ще извикам и теб и прегледът ще е безплатен за един от двамата. Извикайте го... така, Мироне? За един от двамата ще е безплатен преглед. Да. Ама трябва да го заведете в Юклиник, не си го викате у вас да му преглеждате простатата. Не, тогава не. Тогава пак е безплатно, но не съм сигурен, че е лековит. Ако не ви повярва, кажи, заклеям се, чакнете пред Юклиник. Не сме у вас, не сме у нас, долу на портата те чакам отпред. Аз Илон Мъск, където кажа там си. Силно препоръчително е, когато човек е вече около 50-те години, да прави такива прегледи поне веднъж годишно. Това беше, ако искате вярвайте... Илон има ли 50 години? Има, мисля, че ги мина, да. Прегледаме. Ако искате вярвайте, ако искате не дейте, но това беше всичко от нас за днес. Абонирайте се за канала, като натиснете камбанката. Ако измисля начин да почнете да натискате простатата, също се абонирайте. Камбанката е толкова яка, че няма как да не я натисне човек. Даже две камбанки. Една за това, другата за другото. Последните ни имаме всякакви социални мрежи. Имаме Instagram, имаме Facebook. Следете канала ни. Не изпускайте следващия брой, защото Ванчо, какво ще разкаже? Ще разкаже как спря да пърка. Така. Нещо, което е разказвал много набързо, но ще ни разкаже подробно как е спрял да пие и аз ще го изслушам много внимателно. Ти ще му кажа, че е абсолютен идиот. И ще му кажа, че си гледа работата. Но това ще бъде следващия път. За сега довиждане и не забравяйте. Светът е за хора с чувство за хумор.